السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишния проповед аз на Хазрат Масих Мауд алейхи салам рецитирах думите му, в който той е казал, че вие, които се създадени в моето време, да се радвате и много да се радвате, че Бог ви е дал възможността, че той ви е създал в това време и вие сте от онези късметливи, които гледаха времето на обещания Масих алейхи салам, за който чакали много народи и минаха от този свят. Те бяха неговите думи и ги разказах сега в моите думи. Ние Ахмадите наистина ние сме от онези късметливи, които правиха бейт на обещания Масих алейхи салам и сме от онези хора, които подчиняваха заповеда на Бога, подчиняват на Него. Не сме от некъсметливи хора, въпреки че те получаваха времето на обещания Масих алейхи салам, те не правиха бейт. И има и такива некъсметливи хора, които напредваха в враждебността и така те не получаваха напътствие от този имам, който е дошъл и сега са заблуждени от правия път. И затова ние, колкото ще бъдем благодарени на Бога, това е недостатъчно, че той напътства на нас към правия път и ние на различните места в живота и различните проблеми и въпроси, той ни е дал отговор от учението на Исляма чрез своя имам, който той е изпратил. Обещания Масих алейхи салам в своите книги и речи и в събрания няколко неща с примери е разказал от неговите традициите на неговите последователи, но най-повече благословите ние имаме от втория халиф Муслим Мауд разияллаху анху, който в своите речи и проповеди той разказал нещата от обещания Масих алейхи салам, който той е гледал, самия гледал и слушал, или последователите му разказаха. Така с примерите работата за разбиране става по-лесна
няколко време аз тези неща и традиции разказвам в своите етични проповеди и получавам много писма, че чрез тези примери и разкази ние разбираме с много лесен начин. Чрез това днес има проповед. В един проповед Хазрат Муслим Мауд, втория халиф, разиаллаху таала анху, разказва тази тема, че стачките дали са позволени или не. За това основното нещо трябва да гледаме, че защо има тези стачки, какви са начини, заради които няма в материалните системи. Понякога властите не дават права на работниците и когато работниците имат възможността, те не изпълняват правата на работодателите и така има неспокойствие. Понякога властта не изпълнява правата на хората и понякога хората не изпълняват правата на властта. Когато работодатели и властите не изпълняват правата, тогава е ясно, че има неща в обществото, но когато работниците и хората не изпълняват правата на властта, тогава властта става по-жесток с тях. Това е едно дяволска работа, който имат такива материалните работи, които хора имат сега. Затова учението на исляма е това, че вие трябва да не станете чужди един на друг. Трябва да станете като братия помежду си и да изпълнявате своите задължения и така системата, дали е материалната система, няма да разруши. Това е учението на исляма и обществото на исляма, ислямското общество за този въпрос. И това не е само за ислямска държава, но другите държави също. Ако те ще изпълняват правата, те трябва да работят така, където хората искат своите права, да не правят стачките, да не използват незаконните неща, да използват законните неща. Затова Хазрат Муслим Мауд разиаллаху таала разказал, че ислямската работа за живота на човека, основата е на справедливостта и обичта. За своите права трябва да вземе човек този начин, чрез справедливостта и обичта. За това, че обещания Масия алейхиссалату вассалам в неговото време, когато имаше стачката и ако някой Ахмади участваше, тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам наказваше на него и се ядосваше от него. В нашето време, в ислямските държави, такива има стачките. Това е само, че където дяволски сили работят, понякога хората и властта, между тях има неспокойствие, пълняват тези неща. Ако властта ще бъде справедливостта, ще работи с справедливостта, тогава дяволски сили, които разрушават системата, или чуждите сили възсарят редиците, тогава те няма да имат такава възможност. Ако държавата ще изпълнява правата на хората, тогава някой ходжа или някой човек или такъв лош човек няма да хора подчиняват на тях. Бог на мусулманските държави, особено Пакистан, да даде разум, че те да изпълняват правата на своите хора. И така и всеки Ахмади с молитвата, ако има с насилието, той участва в стачката и да не прави така, че да нарушава сградите и държавните сгради
всеки човек, който работи, ако той ще има интерес в своята работа, тогава със своите всичките усилия той върши своята работа. Това е една основа, разказвайки и обяснявайки за муслим Мауд разиаллаху таала анху казва, че ако някой в армия има или генерал, или учител, или съдия, или адвокат, или бизнесмен, или секретар в Народното събрание, или министър, който има, който работи с истинския начин, от сърцето работи и на пълно време работи и до вечерта той казва, че той е много изморен и през деня много е работил, затова той е изморен. Но когато ние гледаме на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, който пример той е дал на нас, то неговото е пример на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че всички тези работи, които са от различните места в света, хората, които работят, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям съдия, учител и също изпълняваше властите работи, защото той беше владетел и така и създаваше законите или обясняваше законите на другите. Но също с това вие също вършите своите домашните работи, помагаше своите жени. Никога той е казал, че бях толкова заед, че няма да ви мога да помогна. И разказвайки и обяснявайки муслим Мауд разиаллаху таала анху каза, че вижте, пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, той изпълняваше правата на своите жени. С толкова внимание той правеше, че всяка жена мислеше, че най-повече той мисли за мен. И не само една жена, той имал 9 жени. И имайки 9 жени, няма една жена, която мислеше, че той не дава мисли за мен. След молитвата Аср, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, това беше неговия навик, че той отиваше във всичките домове на жените и питаше техните нужди. И понякога в домашните работи той помагаше на тях. Освен тази работа, сега, който разказах, той имал много работи, много други работи имали, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям вършил. Всяка секунда от неговия живот беше заед. И вие също живеете там в тази държава, където хората казват, че то е държавата, където има малария болест, защото в Африка и Азия много държави, хората, които живеят там, за които те са мързеливи, те казват, че ние щом живеем там, затова има малария там и затова има болести. Затова той е дал този пример, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям също вършил всички тези работи, домашните работи също. Въпреки че това той също е бил в същото място, където има малария в Африка и Азия, хората казват, че ние за това сме мързеливи и не работихме това, вършихме тази работа. Тези същите неща бяха там, където бил пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на обещания Масих алейхи ва саллям, който беше под пророк саллаллаху алейхи ва саллям. За муслим Мауд каза, че спомня, че толкова работеше обещания Масих алейхи ва саллям, когато спахме, гледахме, че той работи, и когато събудихме, гледахме, че той работи. И въпреки че толкова труд и онези
приятели, които помагаха да четоха неговите книги. Той толкова помагаше на тях, че ако някой след през вечерта дойде, че аз докарах книгата и той се срещайки с него много пъти казал, че благодарен съм на вас, че вие с труд вършихте тази работа. Това, които четоха книга, редакцията правиха неговите книги, той вършеше повече работа от това. Толкова работа вършеше и гледахме, че така той вършеше, че учидохме, че как той работи, чрез заради болестта той вървейки работеше. Но винаги той върши своята работа. Когато отиваше за разходката, по пътя той говореше за проблемите и раздаваше отговори на въпросите. И въпреки че пророк саллалаху алейхи ва саллям също живееше там, където има малария. И Муслим Мауд разияллаху анху каза, че ние за своята ние сме мързеливи да не казваме, че това е заради болестите, които ние вършим. Онези, които са мързеливи и не изпълняват своите задължения, те нямат малария за тялото, те имат малария в сърцето. Ако те ще решат, че ние ще трудим, тогава ще изчезват всичките тези мързеливи неща от тях. И в мястото, където има малария, на едно място, тук хората, които живеят в Европа, много са такиви, които оставайки в дома, сядат там и гледат телевизия или се карат със своите жени и се отнасят с децата с такъв начин, че децата имат омраза към тях. Те казват, че ние сме болни. Те не са болни, те са мързеливи. Защото те знаят държава и ще имат пари от държавата, и затова те не работят. За хората не трябва да бъдат мързеливи тук. И така в исляма така спасява бъдещето на жената. Един начин е това, че когато тя се омъжва, има зестра за нея. Затова трябва да плащате това. Някои хора мислят, че когато има развод, тогава ще дадем зестрата. Те са тези пари. Какво е целта за зестрата? Те са тези пари. Пари жена трябва да има тези пари понякога. Тя има нужда за парите или има проблем и тя не иска да се срамува да казва на своя мъж и тя да има пари да харчи от тези пари. Или има такава нужда, когато мъж не мога да помага на своя жена. Ако има пари, жена парите, тогава ако няма да плащате зестра, тогава и в различните начини и места тя няма да има пари. Например, че ако тя иска да помага на своя роднина и тя не иска да разказва на своя мъж, тя трябва да има пари и такива пари трябва да има пари, които тя да изпълнява своите нужди. Или когато има проблем, когато иска тя да харчи от тези пари. Няколко мъже не дават зестра, но също жена, която има работи, те казват, че ти не си позволена да харчиш със своето желание. Или толкова част от заплата трябва да отиде в нашия банк, което не е позволено. Но позволено. И така и в бедните семейства
И има и такива традиции в бедните държави, че родителите, когато има сватба, по времето сватба, вземат сестра от мъжа на зета си направо и не дават нищо на момичето. Това не е позволено. Така те продават своите момичета. И ислям забранява тези традиции. И така и няколко жени и прощават сестра на своите мъже, но за това има условия, че трябва да дадете тези пари в техните ръце, тогава да питате. Хазрат Умар разиаллаху таала анху и така и няколко учените хора в исляма, те казваха, че дайте сестра на жената, тя трябва да пази до 1 година пари нея. И след това, ако тя иска да се върне на мъжа си, тогава трябва да се върне. И ако иска да даде, тогава трябва да даде. Хазрат Муслим Мауд разиаллаху таала за такава сестра от разказва един случай от последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че Хаким Фазлдин Сахиб, той беше от Сабикун ал-Аввалун, първите Ахмади, той имаше две жени. Един ден обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че сестрата е заповед от исляма, трябва да плащате на жените. Тогава Хаким Сахиб каза, че моите жени прощаваха на мен. Хазрат Масих Мауд алейхи салам каза, дали вие дадохте тези пари в техните ръце? Той каза не, така само с думите. И те прощаваха на мен. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам, първо дайте тези пари в техните ръце, тогава изискайте обратно. И това е най-ниското място. Истинският начин е, че парите трябва да останат 1 година до жената. Ако след това време тя се иска да се върне тези пари на мъжа си, тогава е позволено. Той имаше две жени и имаше сестра 500 и 500 рупии. Той вземайки заем някой, той даде тези 500 и 500 рупии на тях. Той каза, че вие дали помните, че вие прощавахте сестра на мен, сега да се върнете тези пари обратно на мен. Тогава тези жени казаха, че ние не мислихме, че вие наистина ще дадете на нас. Затова прощавахме. Сега няма да се върнем на теб. Хаким Сахиб дойде при обещания Масих алейхиссалату вассалам и каза на него, че мислейки това, че те ще се върнат парите обратно на мен, вземайки 1000 рупии на тях. И обещания Масих алейхиссалам слушайки това много се усмихна и каза, че това е истинският начин. Първо плащате това на жената и след малко време тя иска да се върне, тогава трябва да даде. Но ако не е така, това без пари не трябва да стане тази работа. Че давайки парите, ако не кой иска прошка, това не е позволено. Жена мисли, че нито той е дал парите и няма да даде. И тогава тя казва, че се прощава на него. Но когато тя получава парите сестра, ако така с радост тя се връща, тогава е добре. Но ако малкият е сестра, ако тя не получава, тя знае, че от джоба няма да му дам нищо, то е само с думите. И за това, ако искате те жените да прощават сестрата, тогава първо дайте на тях. И тогава понякога жена не знае, че какви нужди тя има. И когато родителите вземат, това не е позволено. Както дадох пример, че по няколко хора вземат сестра на своите дъщери сами и това не е позволено. И това не е позволено на тях.
И така има закат, данека закат. Това също е задължено на всеки човек, който изпълнява, на който са избъднати словията, но има такива набожни хора. Колкото те имат, те раздават по пътя на Бога. Има и разказ от такъв набожен човек, Муслим Мауд разилата рано разказал. Няма съмнение, че в света има и такива хора, на които Бог ги е създал за пример за другите. Муслим Мауд разилата рано каза, че аз съм слушах от обещания Масия алейхиссалату вассалам, че някой питал на някой набожен човек, че колко пари да има човек да плаща закат. Той каза, за теб е това, че когато имаш 40 рупи, дай 1 рупи по пътя на Бога. Той каза, че вие чени дали има промяна въпросът на закат. Той каза, да. Когато ти имаш 40 рупи, дай 1 рупи по пътя на Бога, като данъка закат. Но ако аз имам 40 рупи, то тогава трябва да дам 41 рупи по пътя на Бога, защото ти си на такъв място, където Бог казва ти да работиш и да ядеш. Но на мен Бог ми е дал това място, че самия Бог помага на мен. Ако с неграмотността аз се събирам 40 рупи, тогава ще дам тези 40 рупи и като наказание повече 1 рупи ще дам по пътя на Бога. И такива хора са, които са създадени само да вършат религиозната работа. Но другите хора, те несъмнено трябва да работят в бизнеса и така и да харчат своите пари и времето. Една част за религията, да дадат своето време също, да искат прошка от Бога и да се молят. Това уважение, което Бог им е дал и парите, това е благословие на Бога над тях. Затова бъдейки благодарен на това благословие, да помагат на другите. Някои хора, те само мислят за бизнеса или гледат на другите, те вършат такива неща, които са против традициите на джамата и не са от учението на исляма. Такива хора има и далечните хора и понякога местните събори правят така. В Кадиян местния анджуман публикуваха един формуляр и за 4 стотинки по това време продадоха този формуляр. Беше репорт формуляр в нашето време и така някои хора произвеждат новите неща и забравят своите традиции. По това време Муслим Мауд разилата анху, как посветил на него, той каза, че посветвам на джамата, че на своите всичките работи да подчиняват на шарията. Мухаммад подчинявам. Обещания Масия алейхиссалату вассалам преди няколко дни и гледах една страница и гледайки каза, там имаше една карта, както има на формуларите, но някой разказа на мен, че това продават за 1 ана и моите местния събор публикуваха. Те гледаха формуларите на държавата и мислиха, че ние също като така да публикуваме и да продаваме, че каза, че аз не мога да казвам, че те искаха да подчиняват на материалните неща, но ние каква имаме връзка да подчиняваме на тях? Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и обещания Масия алейхиссалату вассалам
не правиха такива формуляри. Тогава защо да дадем възможността на противниците да обвиняват? И така те обвиняват на нас. И те казват, не знаем, че какви работи те вършат. Един човек върши така и цялата система идва под такива обвинения. Той дава един пример, че в Гурдаспур живееше един буда, стар човек. Той е много висок, с дълга брада. Той така вършеше, че когато гледаше на някой човек далеч, освен да поздравява, той казваше Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. И когато идваше близо, вземайки неговото ръка, казваше Аллаху Акбар. И така и поскочеше. Понякога идваше при обещания Масия алейхи салату вассалам и той също подчиняваше на другите хора. Този беден човек, той работеше в съда, затова той искаше да стане съдия. И такива жалби той искаше да даде заповеди, но той не върши тази работа. Затова той за тези жалби той направил жалба за сол и една жалба за олио и така и за другите неща. Когато идваше от офиса, се върнеше в дома и сядеше на едно място и казваше, че той даваше заповед на своя жена, че о моя секретар, вземи тази жалба. И четейки, че толкова сол от моя заповед им позволено да спориш. Но някой ден крадал нещата от нея. Един съсед каза, че ако ще ми дадеш награда, аз ще ти казвам кой е крадал тези жалби. От съседа той слушаше за жалбите. Той каза, че полицията отиде в дома му и гледаха. Но когато гледаха, че какви са тези жалби бяха за сол и олио и за другите неща, че същото гледам тук, че нашите приятели, мислейки това, че западните неща са много добри, те починяват на тях. Не мислят дали има нужда за това или не. И тук за формуляр няма въпрос за парите. Това е едно основно нещо, което е обратно, което е не от нашето учение и традицията, да не ги използваме. Това не е подчиняването на материалните неща. То Бог ни е казал, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е най-хубавия пример за нас. Трябва да подчиняваме на него. Или в нашето време Бог ни е изпратил и дал пример на обещания Масия алейхи салату ва салам. Той, който учил от своя Господар и ни учил така, ние трябва да подчиняваме на него. Муслим Мауд разилаллаху таала разказва една случка. Тя спомня, че в живота на беше края на година на обещания Масия алейхи салату ва салам, или беше Рамазан в първия халиф. Беше топло време и в сутрин не можах да пия вода. През постията много яжда имах и мислих, че ще припадна. Но имаше един час да върши това постия и лежих на леглото и сънувах, че някой сложил вода в моята уста. И пан сложил и самучих това и изчезна яждата. Така Бог с този начин и махна моята яжда и че нужда яждата. И когато желанието избъдва, дали с начините,
или няма да има желание или да има това нещо, или да няма желание. Така обещания Масия алейхи салату вассалам един човек е написал да се молите. Искам да се женя с тази жена. Той е казал, че аз ще се моля, но за сватбата няма условие. Дали ще има сватба или да има мраза към нея. Той се моли и след няколко дни той е написал, че имам мраза към нея. И така един човек муслима отказа. Един човек написал така, аз починявайки на обещания Масия алейхи салату вассалам дадох отговор на него и след няколко време той писа, че той също изчезна от неговото сърце мислите на тази жена. Основното нещо е, че каквото има желание това да избъдва или това желание да изчезва от сърцето. Винаги да мисля така и така да се молите. Това е основното нещо, че да получаваме радостта на Бога и да подчиняваме Негови закон и така да се молим. И сега също хората пишат, че искам да правим сватба, да се молите и да питвате да има сватба и казвате на нейните родители и на системата или аз ще умирам и тия също умира. Те са неграмотните неща, не са от религията. За сватбата, целта за сватбата е да има спокойствие за сърцето и да има смество. Затова да изисквайте благословието на Бога, ако е добър при Бога, да стане, иначе да изчезва това желание от сърцето. Тези обичта, които има за материалните неща, те са само за временни обичти. Трябва да искаме този обич заради Бога. Ако така ще стане, тогава материалният обич ще стане добрина. И винаги ще има спокойствие за сърцето. Разказвайки това, че в света няма дава вреда, има кучела, където това много хора умират, но също има лек за хиляди хора от това, като лек използват хора. И така има фюн, който нарушава здравето на хората, но има и така полза от фюн. Обещания Масия алейхи салату вассалам е казал, че лекарите казват, че половина лекарства вътре има фюн и полза, че толкова има полза от това, че хората не могат да мислят. Когато има неспокойствие на човека, когато човек не може да спие, когато има болка в хората и те искат да самоубиват, тогава дават на инжекция на морфия. Затова нищо няма в света, който има вреда. Вредата идва тогава, когато човек не правилно използва, който той самия използва. Затова Ибрахим алейхи салату вассалам казва, че болестта идва от себе си и лек идва от Бога. Но в нашата държава един мусулман, вярвайки в Бога, когато няма успех, той казва, аз върших със своите усилия, но Бог не ми е дал успех. Затова той казва, добрина е от мен и слабостта е от Бога. Затова винаги трябва да помните, че истинския вярващ е онзи, когато за работата има успех, трябва да казва, че алхамдулилlah, Бог ми е дал успех. Но когато няма успех, тогава казвайки инна лиллахи ва инна илайхи раджиун и да казва, че заради моите слабости нямам успех. То онзи получава благословието на Бога, който казва, че той е слаб. И казва, че
когато идва успех, казва Алхамдулилlah. И когато човек така казва, така Бог става милост с него и казва, че моя човек, казва, че аз му дадох успехите, сега повече успехи ще му дам. Има няколко малките неща, които дават много голям успех. Разказвайки това, Муслим Мауд разилаллаху таала в един проповед каза, че обещание Месия алейхи казва, имаше едно дете, когато той отиваше в армията, в битката. Той каза, че казвай на мен, че да вземам за теб като подарък и ти да се радваш от мен. Майката каза, ако ще се върнеш обратно, ще се радвам. Момчето каза, че ти изисквай нещо. Тогава майка каза, че ако искаш нещо, тогава докарвай изгарения хляб, колко повече можеш. Аз ще се радвам. Той каза, че това е обикновено нещо, друго изисквай. Майката каза, не, аз ще се радвам от това. И така той отиде на работата, когато приготвяше хляб и нарочно изгаряше хляба, че да събира повече такъв хляб. Малко ядеше и се събираше това изгарения хляб. Няколко време, когато се върна от дома, той даде този хляб на своя майка, тя много се радва. Той каза, че починих на вас, но не разбрах, защо вие казахте така на мен. Тогава майката каза, когато ти отиде, нямаше време да ти разказвам, но сега ти казвам, че много болести на човека идва тогава, когато хлябът не е приготвен с добър начин. Тези изгарени хляб, за това ти казах, че за този хляб ти ще приготвиш такъв хляб, който ще бъде хубаво приготвено хляб. И така малко ще ядеш и така здравето ти ще бъде по-хубаво. Това е много малко нещо. Ако майка направо щеше да казва на своето дете да приготвиш хубав хляб, тогава детето може да казваше, че аз не съм дете, аз съм мъж и как ще ям не хубав хляб. Но аз гледам, че много хора те ядат такъв не хубав хляб. Но думите на майка направиха нейното дете здрав. Зато в своя един проповед, че за да бъде молитвата прията, някои хора мислят, че те са много малки неща, които ни посветвате. Ние знаем тези неща, но въпреки че те знаят, те не подчиняват. Бог казва, за да бъде молитвата прията при него, има две условия. Винаги трябва да помнете, фалиястаджибу ли ва юъмину би. Да подчинявайте на мен и вярвайте в мен. И има и други условия също. Дайте пари по пътя на Бога, но в Корана те са тези две условия. Хората казват, че ние знаем тези неща. Те знаят наистина, но те не вършат така. Те пишат на мен много хора, че ние много се молихме, но Бог не е приел нашите молитви. То така те обвиняват на Бога. Истина е това, че вярата им е слаба.
няколко време един човек дойде при мен, каза, че много се молих, но Аллах не е приел моите молитви. Аз му казах, че Бог казва, фалиястаджибули, подчинявайте на мен, на моите заповеди. Дали ти подчиняваш на всичките заповеди на Бога? Той каза не. Първо трябва да гледаме себе си, че колко ние подчиняваме на Бога. Тогава не подчиняваме юминуби. Ако молитвата не е прията, тогава в нашите мисли, че ако молитвата не е прията, ние мислим така, защото с очите не гледаме, затова вярата става по-слаба. Трябва да има вяра като Ибрахим алейхиссалату вассалам, че слабостите трябва да казваме, че са от нас, и успехите трябва да казваме, че са от Бога. Тогава Бог казва, че ако така ще стане, тогава моя човек се надява от мен, че аз приемам неговите молитви, тогава Аллах ще приема молитвите. Бог да подчиняваме неговите заповеди, нашата вяра да стане по-силна. След молитвите има джаназа гайб. Сайед Асадулlah Шам Сахиб, Гласко, синът на Сайед Наим Шах Сахиб, негото баща и дядо от старо време Ахмади, 24 март 2016 година. Един човек нападна на него, така той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 24 март в Гласко, извън своя магазин, той беше ранен. Докараха до клиника, но той почина по пътя. Зарди Ахмади, някой убил на него, той стана мъченик. Той е дал своя живот по пътя на Бога, заради Бога, и стана мъченик. Преса и властите също дадоха новините. Това е работата на държавата, че тези терористи да ги спира. Иначе не е така. Ако ще позволяват на ходжите, те ще правят безредици тук, както те вършат безредици в ислямските държави. Февруари 1947 година той се ражда в Раба. Завършил бакалавър в Нусрат Джахан Академи. 1998 година дойде в Гласко, така работеше с баща. Беше муси, раздаваше чанда с Худамул Ахмадия. Той отиваше в съборите на Худамул Ахмадия, отиваше за петъчните молитви. В съборите той, събранията той идваше. Доктор, той беше зет на доктор Насируддин Шах Сахиб от Кадиян. Той имаше няколко болести, психически болести, затова имаха проблеми. Но регионал Амир каза, че най-накрая, когато се срещнах с него, той каза, че аз винаги съм свързан с халифа. Някои хора, които мислят, че той изоставил джамата, не е така. Той беше Ахмади и заради Ахмади той стана мъченик. И до края на живота си той участва си в програмите в Худамул Ахмадия и така в джамата. Шамсуддин Сахиб, мисионер в Кабабир. Жената на Асад Сахиб, Таиба Сахиба, тя е от Кадиян. И моята жена, жената на Шамсуддин Сахиб, тя е сестра на Чичу. Преди 9 години отидох и оставих при него. Давам пъти той говореше само за проповед и за работата на джамата и не говореше за бизнеса. И в тези нощи гледах, че той рано остава
i Semoli. Neka Bog daje milost s него и на роднините и родителите и нам даде спокойствие на тях. След намаз ще се молим джаназа гайб на него. کہتے ہیں چند سال قبل 2 دفعہ خاکسار کے گھر جانے کا اتفاق ہوا. ایک رات قیام کرنے کا موقع ملا. دونوں دفعہ خاکسار سے وہ جماعتی اور تبلیغی کاموں کے بارے میں پوچھتے رہے اور اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی دنیاوی بات چیت نہیں ہوئی. دونوں رات میں نے ان کو تہجد میں مصروف پایا. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے اور ان کے لوائقین کو، والدین کو، بیوی کو صبر و سکون عطا فرمائے. میں نے کہا نماز کے بعد میں جنازہ غائب پڑھاؤں گا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.